тука сетих най-напред. Тука под липите стари не веднъж играх. Тука с весели другари скачах и се смях. Къщички на дните златни, кът свидени мил, и за царските палати не бихте сменил. Роден край, защо си толкова смил? Може би защото тук съм се родил. Тук под бащината стояха с приятели добри. Тук пораснах ей така, без грижи и без тъга. С приятелите мои пеехме из веселба. С детски огън в очите дочаквахме странта. Тук под бащината стояха, отгледах своите деца. Тук дори отгледах аз своя внук до първи клас. Помадрал и побелял, почти вече остарял. За мен си всичко, за мен си рай, любим мой роден край.
Я кажи ми, облаче ли бяло, отде идеш, де си ми летяло, не видя ли бащини ми двори и не чули майка да говори. Що ли прави моето чедо мило, с чужди хора, чужди хляб делило? Ти кажи, облаче ли бяло, жив и здрав си ме видяло. И носи от мене много здраве, много мина, мъничко остана. Наближава село да се върна, майка да прегърна. И грамота за участие в празника на село Малка Арда, спомени за родното гнездо, за личен принос в подкрепа на фолклорното творчество се дава на Дамян Атанасов от град Пловдив. С корени от Малка Арда. То корена му и от това. Сега заповядайте всички да опитате изложените родовски естия и да се веселим заедно.